Така, подвежда си коня и заставате долу-горе отзад. Леко отпускате кордата. За да си фащате оръжието, по принцип, хубаво е да се научи коня без къмшик. Идеята на къмшика е, че ако конят пример се приближава към тебе, готвиш ръка. И това си отива въздуха, ако не ще върви. Ако искаш много да върви. Спокойно. Айде, той не ми каза. Аз съм че не ми каза още напред. Ще да го направи. Още Сега търса. Айде! Не. Ръцете настрани. Чакай бе, чакай. Дай. Айде! Така хубаво искам да се завъртите. Обратно. Виж ритъма на коня. Давай сега малко без да се усукваш. Едно си хванал и отзата. Хубаво ръцете неподвижно. Малко Данчо. по-напред ръцете там. Така. Европа. Притум.